момента ли спираш? Абе, на тело ги. Моли го е. Много хубаво върви, бе, тя направо не стъпва. Като тръгнали. Има една разлика, че това не спира, как спира белгрето. Спира си, да лекичка. Погледай го този бастун. Леле, майче. Тук е минала водоноска. Пътя много си обръща километража това, аз направо не ми се верва как бута. Пах ти и готино. Нямам преди него нищо общо. Обаче, не мога да се стигне адреналин, от път ми се дигна с дръпката на Любо. Много ми харесва, направо яко бута. Не мога да направя съпоставка с BMW-то едно време, ама много бута. Ти като се бягахме тогава, тя беше 280 колела, сега е 348. Това са 60 кона отгоре. Отлигави асфалт. Какво налега не праска? 1,5, 1,6.